Уважаема госпожо Председател, уважаеми колеги, уважаеми господин Михов! Внимателно следих Вашето пламенно слово. Вие казахте, че е нужен многоцелеви самолет, който ако бъде нарушен нашия суверенитет, той ще нападне. Обикновено разбиранията за суверенитет са териториалната цялост на България. Значи, как ще нападне той земни обекти, това, което имаме в предвид с този многоцелеви самолет, ако войските се тука на другата държава? Как той ще действа? Това го оставям по-скоро като специалист. Но вие пламенно пледирахте правителството и комисията да водят преговори. И то да водят преговори, които да съответстват на нашите желания. Хубаво, но в проекта за решение, който ни предлага Министерския съвет относно този раздел, е записано само: проектът за международен договор може да се отклонява на база полученото предложение от правителството на Съединените американски щати. Точка. Друго не е записано. Благодаря ви за вниманието. Благодаря, уважаеми господин Недялков. Трета реплика?